Здравейте! Много се радвам да бъда днес тук. Благодаря на организаторите и на всички вас. Ако трябва да започна с един такъв въпрос, защо направи училище и какво е това направи училище, защо трябва да има такива конференции и така нататък. Освен отговора, че това ни е крайно необходимо и мисля, че всички го осъзнаваме. Другият отговор е аналогия с хорото преди малко. Просто защото можем, просто защото един подава крак, друг усеща енергията, хваща се, един е експерт, друг не е експерт, един има повече желание, повече енергия, друг повече, друг по-малко. Важното е, че можем и че искаме и всъщност може да направим едно такова хоро, една такава реформа в образованието, лека по лека. Чакай, сега това го остави за заключение. Оставям. Да. Сега сложната част. Сега сложната част. Да, аз съм Ана Калинова. Това работи ли? Май не работи. Работи ли си? Добре. Аз съм Ана Калинова. По професия съм архитект. По призвание отскоро установих трансформатор. От 2009 година съм част от тази инициатива с кооперативите, защото и двете ми деца всъщност, поне първите им 5 години минават през кооператив и всъщност, бидейки част от това нещо, осъзнах колко е важно човек, когато има претенции към нещо, да го направи сам, за да види всъщност как става. И по тази линия, началото на миналата година, заедно с Сибина Маврова и с Ива Делова, всъщност се съгласих да участвам в едно такова начинание, да напишем проект, който да създаде училище като крайен резултат, или поне така предвид някакви ограничения на бюджет, да започне с един модел и някаква ясна визия. И понеже никога не сме правили такова нещо, си сложихме най-трудната задача, нали, хем да създадем модел, хем и той да бъде с участието на обществеността. По въпроса за участието на обществеността, ето тук една част от активното гражданство, което ни е целева група по проекта. Може ли само да се намеся нещо? Кажи сега, намеси от сериозната част. Само да се намеся, че преди 4 години Ани беше един от хората, които родителски кооператив не беше правен реално, практически функциониращ в България. И тя каза, дай да пробваме. Някъде е гледала, някъде по телевизията, нещо е вдъхновило. И аз казвам, абсурд, нали? Как така? Аз искам да си работя, имам необходимост да се върна на работа, няма ли детски градини и така нататък. Много е сложно това. Как така за моето дете е толкова отговорно, така му ли да се грижа, да се занимавам за други неща. И така лека по лека, всъщност 5 години се занимаваме и с тези неща. Само искам да вметна нещо. Вчера беше дал един такъв интересен коментар относно лекциите днеска. Хванали се Пенка и Иванка и ще правят училище. Едва ли е толкова лесно. Трябва да се позоват на опит, на знания. Да, така е. Но всъщност е много важно, че се хванали Пенка и Иванка, че Сибинка казва, хора, трябва да направим нещо, че Деничка казва, хора, дайте да се съберем да помечтаем. И така, стъпка по стъпка, нещата се случват, хорото си върви. Така, Ани да продължи за гражданската активност. Да продължи, да. Така да е, гражданската активност има няколко измерения. Едното е да си много активен в интернет и просто да следиш нови неща, да подкрепяш. Това е много важно. Другото е да си самият ти част от нещо, без да си всъщност негов лидер, но да подкрепяш. И третото е наистина да инициираш нещо, което смяташ, че е важно. И в рамките на тази инициатива де-факто ние трябва да случим, но най-хубавото е, че то се случва от само себе си. Аз това в момента си мислех преди да започна. Сетих се за баба ми и за прабаба ми, които са били акушерки. В момента случвам и след вчерашния ден се чувствам по такъв начин, че нещо така или иначе ще се случи, нали? И ти си просто там и гледаш и му помагаш.
Сега, за тези, които така са по-активни в интернет, всъщност първото нещо, което направихме, създадохме един сайт. Така, ето, който де-факто ще отразява всичко, което се случва по Направи училище през тази година и ще разкаже за този процес на избистрене, на изказване и надявам се много и на реализиране на модел на съвременно българско училище, който да е подчинен на това, което казахме и мисля тези, които не казаха, но всъщност са в публиката и си го мислят. Място, където имаме нужда да споделяме това, което сме, най-ценното от нас, място, където се чувстваме свободни и да знаем защо сме там, защото обичаме да го правим, защото обичаме да учим. Точно такова училище си представяме, че ще бъде резултата на тази инициатива и то ще бъде споделено. Нали? То няма как да не е толкова хубаво, че да бъде припознато от широката част от обществеността. Така, ето го и сайта. Ето го участието. За което да кажа нещо? Кажи сега нещо за участие. Сутринта имахме щастието да поговорим с Яков и да му зададем някои въпроси. Запомних една такава фраза, че срещайки се с хора от президентството и хора от МОН и така нататък, всъщност той каза, аз от тях усетих, че всъщност те разчитат на вас. На вас имам предвид обществото, ние, които имаме потребност, имаме визия, имаме усещането, че нещо не е наред, че нещо друго трябва да се случи. Така че ако искаме някой нещо да променя и на други нива, трябва да го започнем от нас, да започнем да го излъчваме, да го правим лека по лека. И що се отнася до гражданската активност, още нещо само да вмъкна. Вчера една приятелка пак се видяхме тук и ме опита ти като какво си, нали, като какво си тук. И аз установявам, и аз казах, нали, като човек, установявам, че последните 5 години, откакто, нали, съм майка и всъщност виждам един малък човек как израства, да му махнем, той гледа на стената. Когато виждам как един човек се развива естествено и израства нормално, някакси не може да си затвориш очите и започваш да гледаш на нещата по-просто и действаш дори в професионален аспект, действаш от името на човек. Това е такъв какъвто си, което е полезно за тебе, полезно е за общността, полезно е и в по-общ мащаб. Сега как се прави училище? Ще видим как се прави училище. Едно училище с общност за демократично образование вече набира стъпки. Може би ще се получат още инициативи. Няма значение под каква форма, дали в съществуващи училища, дали нови демократични училища, дали занимания. Въпросът е, че промяната тече така или иначе. Така. Ето го и сайта Направи училище, където ще може да следите как се прави едно училище. Всъщност, той има два важни раздела. Единият е този, който ще проследява случките по проекта, всъщност новините от проекта, и другия, в който много се надяваме, аз подозирам, всички от вас са потенциални участници, това е раздела с моделите. Сега, в крайна сметка, започвайки да правим нещо, е хубаво да видим, нали, добрите примери, да се получим от тях. И всъщност си направихме труда да извадим някой от тях, като те са обяснени като философия, като подход към децата, като учебен процес, така че да могат да бъдат сравнявани. И всъщност желанието ни е да събереме още такива. Всъщност имаме и български модели, които са съществуващи, реални, има желание да ги включим и тях и да съберем максимално повече опит. Ето тук, раздела всъщност Направи училище и харесай своя модел. Решихме всъщност, че ще е хубаво като общо достояние да и това гласуване. Нали, харесай си модел. Може би просто за нас, които правим, или за вас, които правите, за да си дадете някаква сметка какво се цени, да си, не знам, може би човек така да се види къде е, какво мислят и останалите, които са му съмишленици. И затова са изложени модели, вижте сега тук от Израел 2, демократичното Съдбари,
които ви приканваме, посетете сайта и гласувайте. Аз накрая ще оставим и точния адрес в интернет. Но това е едното. Да се харесат модели, да споделиме всъщност добър опит, да се получим един от друг, да се получим от тези, които вече отдавна го правят, защото това, на което залагаме особено, е наистина различността, т.е. да ценим опита на всеки един от нас, опита на всеки един от системата на образованието, който е положил някакви усилия да направи нещо хубаво. И винаги да си даваме сметка, че хубавите неща се случват, когато не започваш от нулата, когато влезеш в среда, оцениш какво имаш като ресурс и работиш и с другите. И всъщност няма най-добро решение. Нали? Най-доброто е спрямо моите нужди. И така. Ето тук различията. 6 различни. Надяваме се да станат поне още 6. Защото така изискванията са ни доста високи. Нали? В сайта на Направи училище трябва да бъдат добрите примери. Така, как се прави училище обаче? Остава въпроса какво е училище. Аз вчера така, задълбавайки в едни философски размисли, защо всъщност изобщо говорим за това. Говорих си с моята дъщеря, попитах я, добре, сега хубаво, за какво трябва да ходиш на защо трябва изобщо човек да учи? И отговорът беше, за да си умен. Обаче, мамо, да си умен всъщност значило да знаеш какво е да си умен. Да. И да мислиш бързо и да не се ядосваш. Така. Та сега, всъщност, да, за да сме умни, поканихме много добри водещи. Един от тях го чухте вчера да ви говори и разбрах, че е получил овации и училищен звънец. Теодор Василев, Милена Ленева и помагат ни Фабриката за идеи. Това са Сашка Витанова и Янина Танева. Обърнахме се към тях с идеята, като хора, които са в образованието, в неформалното образование, които работят с различни групи, да ни предложат програма, по която де-факто тази група граждани, която ще направи това училище или ще визионира върху модела му, да чувства подкрепа и да бъде насочвана по този път. Всъщност, може би да изясня, не знам дали е достатъчно ясно. Проект Направи училище стартира като платформа и има за цел да провокира общ дебат, дискусия, които да доведат до излъчването на конкретен модел, оттам нататък реформи. Но паралелно, както Ани каза, реалността се развива по-бързо от проектите и всъщност в момента проектът до голяма степен фасилитира процеса за случване на конкретно демократично училище към общността с демократично образование, която чухте презентация за нея вчера. Да, аз малко се изпреварих. Тук трябваше да кажа, че всъщност обявихме една отворена покана, кой иска да се включи в този форум. Всъщност това форума е частта, в която реално се мисли върху училището и върху това как да стане. И там всъщност на форума включиха се страшно много хора. Да, аз това е, че си мислихме, че тук сега ще се полагаме някакви неимоверни усилия да активизираме гражданите, а те всъщност си били активизирани и страхотни хора писаха с страхотна мотивация да се включат. В крайна сметка сега започнахме с тези срещи, които да фасилитират и да подпомогнат конкретно основаването на това първо демократично училище в България. А се надяваме успоредно с това, сега следващата седмица, на 23-ти? На 23-ти, да започнем една поредица от срещи, която да е така чисто визионерска, по-скоро експертна. Да, ето тук това си направих труда да извадя
Част от мотивациите на част от все хората. пак да не се скрие хубавото пространство. Да. Всъщност аз искам да кажа, че освен родители, които наистина са много вдъхновени, имат пряка мотивация за децата си, защото не виждат алтернатива за децата си за тръгване на училище. Освен тях се включиха много експерти, директори на училища, детски градини, учители, които не са да държат в себе си този плам, не са загубили този плам да мечтаят, да променят, да са мотивирани да променят нещо за децата. Да, аз защо си мисля, че пропускаме нещо? Не, нищо не пропускаме. Ето какво са ни... Малко тъжното беше, че така доста от хората, особено тези, които работят като педагози, или се, казват, ние въпреки системата правим... Да, сега идеята е да направим всъщност новата система. Вчера Светлин беше много така вдъхновяващ, точно, че щом искаш, го правиш. Така, ето сега всъщност програмата, тя е много кратка. Те са 5 теми, такива основни, основополагащи за целите, за организацията на училището, за управлението и в този контекст всъщност може ли то да бъде базирано на демократичния процес, защото пак аз казвам, някакси излизането на книгата съвпадна и с одобряването на проекта и всъщност видяхме, че нещата просто се случват. Така че специални гости са ни учители от Демократичното училище в Унгария. Имаме тема посветена на учебната програма, методите на преподаване и накрая учебната среда. Тоест това са едни 5 такива краягълни камъка или как да кажа, базови точки, по които хората, които искат да направят училище, трябва поне да имат понятие, смисъл да знаят какво е това, какво искат да бъде, за да могат да си извървят своя път и да си намерят своето решение. И да си отговорят, може би, на редица въпроси, които всеки човек, като тръгне, си казва, това е много сложно, нали? Кооперативи успяхме, нали? Но училище е друго. И всъщност, извървявайки един такъв път, с помощта на хора с опит, с помощта на експертите, така наречени, от които ние наистина имаме също голяма нужда, да успеем да си отговорим на много въпроси, да вървим по-уверено по този път и следователно да споделяме знанието и навсякъде. Да. Сега, за да не оставате с погрешни впечатления, че нещата са много напреднали, всъщност са минали само 2 срещи, посветени на принципите и ценностите на училищната общност. Те бяха сега на 25 януари и на 8 февруари. И сега на 23-ти предстои една първа среща точно на тези хора, които искат да са част от мрежата, не толкова от конкретното училище, колкото от една мрежа и движение, което да работи за реформи в образованието. И очакваме с нетърпение. Там специален лектор ще бъде госпожа Мариана Банчева и Милена Ленева ще говори за възможностите за индивидуална учебна програма. Така, сега 25 януари, някъде към края на лятото трябва да сме приключили и да имаме разписан този модел. И следващата година, всъщност в началото на февруари или края на януари, планираме конференция, може би. Това ще е повод пак да се съберем, точно за да споделим какво се е случило. На вас какво ви се е случило през тази година? Какъв е напредъка? Ето тук малко снимки от тези първи 2 срещи, които бяха много интересен процес, защото са се събрали хора, които до някъде се познават, до някъде не се познават, оказва се общи ценности, а това е именно желанието за свобода, за креативност, за ненасилие и в същото време е голямо предизвикателство да работят като екип, да започнат да мислят заедно. Надяваме се след това и да действат заедно. И тук са част от задачите, които ни поставят водещите. Тук това беше специално едно да измоделираме нашето желано училище.
Всъщност това е много важен процес, както много често сме си говорили с останалите участници, че всъщност за да изградим нещо такова, което всъщност не го познаваме, не сме го виждали, трябва самите ние да преминем през този процес, през този процес на общност, на участие в общност, да усетим ние самите границите, нашите собствени докъде са, нашите лични желания, очаквания и това общото, какво е то в дадения момент, кое е най-доброто, с оглед на общото и на къде сме тръгнали всички заедно. Да. Чакай, че нито виждам, нито чувам. Да, свършваме. Ами ето, това е раздела с новините. Тук ще отразяваме всичко, което се случва и още веднъж приканвам да посещавате сайта, да посещавате и фен страницата. Така ще ни помогнете да отчетем резултат по формалния проект, а по същинския този за училището се надяваме на още по-голяма подкрепа от всички вас. Защото след като приключи този формален проект, който има така добрата подкрепа на какво беше сега? Европейския финансов механизъм. Дано да не ми се сърдят. Всъщност нещата продължават. И наистина много се радвам, че се случва тази конференция, че ви има всички вас, че има този потенциал да развием една истинска работеща мрежа и бавно, но уверено да подобряваме нещата, да ги правиме по-хубави. Може ли аз да допълня, че всъщност ако Пенка, Станка, Иванка, Иванчо, Маринчо всъщност осъзнаят, че те са такива, каквито са хора, са граждани и това е достатъчно основание да свършиш нещата около тебе, които те касаят, то тогава много по-лесно може да направим крачката да се свържим с другия. Това, което каза Яков Хехт вчера, да направим мрежата. Когато ти си удовлетворен от това, което си достатъчен, всъщност няма нищо толкова сложно, със съвсем прости неща, тогава можеш да се свържеш с Пенка, тя с Минка, ние с всички останали и нещата всъщност се случват сами. Така че радвам се и ви благодаря, че сте тук. Да, това беше за Направи училище. Благодаря.